Какво, Матифани? Много е жега, бе, майко. Не, като че жега ми, подай си малко главата отвънка, Матифани, да те чуй вятъра. Да ма чуй вятъра, от Сахара да те е дошъл. И какво? Ти знаеш, че вънка на сянката 40 градуса. Ми лято, Матифани. Да, ми лято, какво да е? Гледай, какво приятничко. Нали тако имаше климатик? И какво като ми да го пуснем, бе, майко? Матифани, чакай малко, ма тя и нашата пиралня има програми за по 5 часа, ма ние гараме само на икономичната. Ох, майко, ще цял живот на климатици няма. Ще да ти види вятъра малко, няма какво ми се молиш, ма. То като отидеме до Карнобача, ма, източиш, ма, отфалира то климатик, ма. Да изплезе, език ли искаш? Не ще изплезеш, ма. Така айди, кучетата отгледа. Айди, моля ти сега и това е от тук, да пуска. Добре, айди, затваряй прозорци. Няма да. За то де духа да пускам. Затваряй. Айди, удърди се ли ти се на климатик? Че тук Москва ще го осъщаме, дали на наружече. 30 стотинки вече само за да разджурка в района. Ето го, един е нерв и тук го усещам веднага в шиповите. Абе, майко, защо в тази кола мирише на развалено, бе? На обор. Какъв обор, ма, Тифани? Ми... Бодушина ли? От какво да мирише? Отзад само зардавата и дрехите. Ма какъв зардават, ма майко? Ми какво, ма Тифани? Ма ти нормално ли си? Ми как, взела съм и на корейца, взела съм домати, на щайга, ръгби и тя биволско сърце да се разкваси ми сутринта и ой, на дамаджана сирни, има отзад лелети от одрин, дето ефтиното и курмит, лук, лапът, чесън. Ма ние салати ли ще си правим, ма майко? Ми къде ще идеш, ма Тифани, кога ще идеш? Ми няма ли да ходим на ресторанти? Ой, лили, господи, на ресторанти, чавка и спилъка! Тифани, ти не помниш миналата година, где яди по ресторантите цата, де сра, като разпра на 3 дни, не мога да закърпа, то ни бяха смитки, то ни бяха пробиотици, то какво ли ни ти? Добре, защо да ти стъпни? И защо ти ми тигаш кръвната, ма Тифани? Дигам ти кръв, ти може. Ти на дебилариум ли отиваш? Много инклюзив ли отиваш или на море? На безплатния плаж. Ми дай на свободния плаж, ще си упаним хавлийки. Ние сме граждани на тази народна република. Кой ще ни даде пари, после като ги изхарчим и за, за климатици, за ресторанти, за глупости? Айде, отваря се главата, от люка горе се подавай да се вентилираш. Това ми е последното горе с тебе. Спирай го, Карнобат дойде. Спирай го, че фалира! Здравейте на всички, аз съм Стан и вече летните ваканции започнаха и най-ми е любима обаче суматохата около тях. Какво ще вземем, какво ще носим? Кажете ми долу в коментарите дали вие си носите зарзават, когато ходите на почивка. Но преди да отидем на море, сякаш последните години е вечната дилема дали в България или в Гърция. Ставри! Ела да видиш къде ще... Мама, жена! Ела да видиш къде ще почиваме това лято, какво съм избрала. 2000 лева, това къде е, ма? Бе, на халкидики ти на третия ръкав не дей вика така, като целия ми бе. Ма ние нямаме такива пари за почивки. Как ще нямаме, бе? Ма аз си мислих, че на Мичурин ще ходим. Стига с това Мичурин, бе, Ставри. Всяка година на Мичурин ходим. Аз като ходя на едно и също място с години, ми започвам да искам да нощувам с друг мъж. Да. Искам да ходим на халкидиките. Нищо да ходя на Мичурин. Какво ще правя на Мичурин? И какво ще правим там? На халкидиките ли? Да. Ми ще едем с овлаките, ще играем с ертаките, ще ходим на плажа. Знаеш ли, че шезлонгът ти е безплатен, сянката ти е безплатна, пясъкът ти е безплатен, пиеш едно бяло фрабе за 5 евро само. Това плащаш и си там. Ма аз искам, жено, на риба да хода. На риба ще ходиш. Къде? Караванката само наш чака, бе, да. Жено. Стига с тази каравана. Аз да не съм мама от Ергена. Да ходя по каравани в мирисани някакви. Аз съм като маги. Носа оригинални баленсиаги. Искам да стъпвам в пясъка на халкидиките. Зайнатила съм се там, ще ме водиш. Маржилата ще ходи там тази година. Аз си го казах това място. Но аз поискам риба да лова. Това риба ще ловиш. Ми бърбу, цаца, после ще ни я пръжиш на тигачето. Да, аз слугинажа тука. Да ходя да пържа риба да мириша на гъс. Няма, искам да отида една седмица да не слугувам на никого. Да ми сервират на мен на утрал инклюзив, да си пия бялото фрафе и да викам калимера калиспера. Да ям маслини на корем, да ги с кукучките да ги изкарвам после. Жено. Значи ти не си мъж на място. Значи на маржилота мъжа ще излезе по-мъж на място. Той вади дебелата пачка и отива на халкидиките. Ми отивай сякде. Ми ще отида. Аз искам с байти Иван. Отиде с байти Иван тогава. Добре. Това ми висиш тука. Ами салатата чакам. Така ли? Така. Как да бъде салатата? Селска или гръцка? Ти избираш. Айди да ми се сервира. Що браво, аз не 2000, ми 3000 ще похарчиш. Ало, Маржи. Казах му на Ставри, че ще ходите вие на халкидиките. Само да си ме издънила. Да.
Айде, да. Съвсем спокойно може да ползвате техниката на Ефито да накарате мъжа ви да ви заведе някъде, където много не му се ходи, като го настъпите по мъжкото его. След избора на мястото идва въпросът с това какво ще носим, колко ще носим и скандалите, които естествено са свързани с него. Вижте за какво говоря. Какво става, бе? Качвам багажа. Откъде се сваля тази седалка? Макъв багаж? Аз съм качил сака. Това малкото сакче ли бе? Аз да не отивам тук на разходка до Бачково за 2 часа. Аз отивам на море. За 2 дни. За 2 дни. Откъде се сваля тази седалка? Е, оттам, от копчето, откъде. Какво си вия куфар? Откъде се взе? Това тук са ми принадлежностите. Ма какви принадлежности отиваш на 2 дни за море? Къде ще принадлежиш? Принадлежности. Ще ми поискаш пила за ногти, примерно. Да, аз точно пила за ногти ще ти поискам. Добре, нокторизачка. Да, може нокторизачка да... Да, аптечката също така е вътре. И за какво ми е тази аптечка? За какво ти е тази аптечка ли? Да. Мищото, скъпи, всички много добре знаем как ти се отразява на теб и червата ти, смяната на климата. Айде да ни гледаме пак морето от Кенефа, защото там където отиваме няма прозорец в туалетната. А то другия черния куфар за какво е? Е, сега ще ти кажа. Какво имало в този, какво имало в ония куфар? Нали аз съм си ги мъкнала, в този живот съм свикнала и мъж и жена да бъда. А кой ще ги мъкне в комплекса? Ще ги мъкнеш. Нали като някой хамалин ще съм там? Да. Сед тъпотиите ти. Какво си набутала в този зеления куфар? Ами чехлите ми за плажа. Какви чехли за плажа? Хората ходят с един чиф джапанки. Не, скъпи, ти ходиш с един чиф джапанки, ако можеш да се преселя си живот, само тях ще носиш. Ми да, какво им? Докът не се скъсат. Ма няма бе, аз имам за всеки ден различни чехлички. И за какво са ти всеки ден различни чехли? Е, ми ще кажа там в комплекса, гледа пък тази с едно и също ходи. Ма кой ще каже, никой му пука за тебе? Е, ми на мен пък ми пука. А в другия куфар? Какво за другия куфар? Какво има там? Там има рокли за плажа. Рокли? Да, само 10 съм взела, дори съм си помъкнала целия гардероб. За какво са ти 10? Ма как за какво са ми, бе? Ма ние сме 2 дни само там. Абе, ти... Един ден на плаж отиваме на другия ден. Ма ти не разбираш ли, че аз не знам какво настроение ще се събудя. Ако съм спала на дясната си буза, може да не искам да съм със синята рокля и трябва да имам други алтернативи. Зелена, жълта, бяла. Знаеш каква алтернатива ще ти дам? Си ей тук си тупиш краката в мивката. Няма да ходим на море. 10 рокли. После гледай само дали си взела всичко, да не ми кажеш за вечерта, че нямаш какво да облечеш. Не се притеснявай, и за вечерта съм си взела отделни рокли. Какви рокли? Ние сме в комплекса на блок маса при бабите там от, от Гърция. Е ти какво искаш? С един анцук като теб да се разкарвам постоянно ли? Това не е анцук, това е спортен екип. Да, да, спортен екип. С кода хода. С балния костюм. Мистър Бастун там. Ай, ай моля, ще закъснеш. Не, няма хода никъде. Ще има си аз задръстване на магистралата. Няма да хода никъде с тебе, с твоите 150 багажа. Ще ходиш. Няма. Това сме ние с Тефи и между другото тази година отново ще може да ни видите на Comic Con, който ще бъде в София на 6 и 7 юли. Ние ще бъдем на 6 юли от 2 часа в четвърта зала в Meet & Greet зоната. Като на събитието също ще може да видите много други ютубъри, инфлуенсъри, актьори, любими участници от Ергена. Също така и актьори като Рос Маркант, който е познат от сериала Живите мъртви като Аран, Кевин Андерсън, който е автор на книги от вселените на Дюн и Star Wars, както и много гейминг, косплей, аниме и манга, както и много графити и други изненади. Но за повече информация вижте линкчето долу в описанието, където може да вземете и билети. А сега вижте какво ги чака някои други хора на пътя към морето. Маме, гледай как си се наконтила. Толкова се радвам, че най-накрая отиваме на море. Богове, стави, ако обичаш да спрем с празните приказки. Няма да ми отместиш вниманието. Много добре се разбрала, че ние до морето ще дискутираме как се представи ти на изходното нива по математика при колежката Гоцимецова. И тази година ли? Да, богове, и тази година. Защото отново ще ми цъфниш със тройка. И тогава ти казвам парам от редката и да не се казвам Карайбришимова. Няма да имам тройка. Да, добре. Кво ти даде тогава колежката за първо упражнение? Еми... Какво беше? Оф. Как започва? Ма, май... Какво оф? Ма, няма такава задача. Няма такъв параметър оф. Няма неизвестно оф. Почва с хикс, квадрат, А, Б, С, Д, Г, М, какво беше? Добре, мамо, защо викаш? Ма защото ти ме изнервяш до крайен предел, бе ти... Ти не разбираш от български език. Ми как ще помниш, ма? Благовесто! Ма цял ден гледаш тиктоците, гледаш ги уния малоумници, как ядат да те плюят и... Не са малоумници, също така вече е лято! Ти ще ме кажеш, какво е лято? Аз ти определям сезоните, отзад съм взела второ равнище сборника да решаваш.
Какво? Не! Няма не, не, не. А тази година искам са навън с децата да си играя. Какво ще играем? Мислиш да лишават и с децата с таковата тестовете? Да, бе! Да. Майко, те после за това не иска да си играят да, с мен. Ми, не, ми, да, защото не можеш да решиш едно уравнение. Затова как ще иска да си играят с тебе? Защото ти си Цербер за това. Не, те заради мен не извън да си играят с тебе. Децата, майка ти е перфектна. Абе, майко, ти приятелки имаш ли? Как ще нямам аз приятелки, бе, боговесто? Ти знаеш ли, че колешките, като влязна в учителската стая, то става, то мирно, то се изправя, то ме гледа така в очите, бе. Сълзим ти кът, бе. От уважение. Ма това, това не са истински приятели, майко. Те, тя ги е страх. Какво така сега? Ли бъде веста? Ми така, да. Значи мен в пети клас ми казваха Шона Чукачката. Що само аз от цялата паралелка ги знаех тия скапани формули за раздробяване, бе! Не знаеха тия простаци как да делят, как да умножават. Само аз знаех цялата Менделеева тази таблицата за умножение. Никой я не знаеше. Не знам на зъб ли мазе какво стана, намразиха ма. Намразиха ма и после баба ти тази ма изпратиха на математически лагер да стане човек от мен. Да поема по правия път, боговеста. И всичко е приключило тогава. Не, не е приключило. Затова аз влезнах в правия път. Затова от тебе искам да стане човек. Затова те карам тези прости формули да ги заучиш. Ама ти искаш аз в теб ли да се превърна? Искам да се превърнеш в човек, не в дегенерат. Утреш какво ще искаш да станеш инфлуенсърка ли? Да предлагаш продукти, да продаваш промокодове. Ми може и това книги да искам да правя. Книги да пишеш с газът, да ги пишеш тия книги. Може и това да искам да правя. Оле ли, господи. Е, сега, ако това го чуя, слиза, ставаш и слизаш направо с куфара и не си ми дъщеря повече. Разбра ли какво ти говоря? Ти нищо не казах. Да, казах. Това пък гай къде караш, бе, простак. Как се справихте вие на изходните нива? Въобще как завършвате срока, годината? Похвалете ми се долу в коментарите и много се надявам някой от вас да няма родител като Шона Карайбришимова. И между другото, ако искате да има втора част на това видео, напишете ми долу в коментарите някакви ситуации и случки, които на вас ви се случват преди заминаване и може да направя. Аз се надявам видеото да ви е харесало. От тук може да се абонирате за канала ми, от тук може да ме подкрепите, като си вземете някои от книгите ми, а тук да гледате последните две видеа. И това беше всичко. Ай, чао!